И за да подписали на YouTube, видяхте какво стана току-що. На тъмно лампата светла, на светло газ. И сега ще ви покажа. Там седи и газ. Да. Ще ви покажа как да се направите. Ще направим същата къща. Така. Хайде. Да. Малко ме зацепва. Защото съм пуснал много по-гадно веднъж. И тук са 1, 2, 3, 5, 4, 5. Малко чакате за да светне лампата, но какво направя? Да. И ще съобщим една новина. На Legit Boy се изтри канала в YouTube, защото има малко абонати. Препоръчахме да се смени името. Компик. Добре, да изключим няколко така. Пак някоя програма пречи. Мозилата пречи, но сега се качват клиповете и че някак да спа. Да, и след този епизод ще ви покажа трети епизод, колко сме се развили в Craft Brigade. Да. Влак, че не направихме, не, но... Направихме някаква лодка, телче направихме. Много хубаво се развихме. Сега виждате, лесно става. Сега ще ви покажа, ето съм системата в горе. Трябва да сложите стъкло. Не се закривате, но някак. Иначе няма да прехваща светлината и няма да стане както става при мен. И така. Абе няма да са само тези. Ето съм системата, да съм да покажа. Добре, сега така. Както ви написите. Може и още една съм система да направя. Или не знам си колко. Защо съм много толкова с базовичката, не знам. Да видя. Чудо-бе. Не знам какво му става. Това комп. Макай. Не, това. Бе, хора, аз ще ползвам тук с направя къщата, само единствено стената няма да направя. И да, почвах, но съм тук, направя къщичката, не съм почвал с стената, даже ще има лампата, не съм почвал. Така. И нека да започваме, значи това, не, това не. Това ще е темпо. Нека да започваме.
точно само, че не помня как беше. Дай ви му помня. Так. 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 И виждате само изгасна. Така свърза. И сега тук лампата слагате. А после лампата слагате те купчета. Не. Да, и сега ще ви покажа какво се получава. Сега точно така мисля, че не бе. Да, и сега ще ви покажа как светнат лампите. Тайм светник. Сега малко трябва да поизчакате. Извинете ме. Сега ще покажа тези системи. Тази система беше с малата. Тук падаш, да. Другата беше с бутончето, много яка. Оп. Дале. И тук нещо съм да звали. Да. Ето светна. Ами да. Стъпка по стъпка следвайте и това беше всичко от мен. Чакайте още няколко момента само с теми и бай.